И здравейте всички от YouTube, аз съм майка ви и сега се чудите коя поредица връщам. Коя поредица връщаш? Връщам Майнкрафт с Нати. Пак ли бе? Да. Последния път кога снимахме, кога беше преди 5 години? 10? Не знам. Последния път се спомням, че те мързеше много. Последния път си спомням, че ти лагваше много. Да, и тебе те мързеше много. И тебе те лагваше. Да. Помниш ли този прозорец? Кой прозорец? Не го... Не го промениш, защото стана... Абе, как се взима кварц? Откъде се взима кварц? Как се прави? Ру. Искам да взема кварц. Аз искам да си взема кварцче. Кварц. Мисля, че знам. Ха-ха! Млади момко. Пак ли ще пееш и ще ме засрамваш пред публиката? Горни! Аз си да ме викам, така нямам желание да пеем. Ние всъщност имам, обаче си крия таланта за себе си. Аз нямам абсолютно никаква идея какво да правя, какво трябва да правим сега, какво ще правим? Ще се запишем на кастингите за X-Factor. Това е газът на България. So close. И сега напишете в коментарите, ако според вас Нати прилича на Роуз Тайлър от Доктор Ху. Не съм! Е, прилича малко, поне признай се. Не, аз също знам коя е. Добре, въобще не приличаш на нея, ама се призна. Не приличам. Много добре, приличаш и всички го знаеме. Не. Да, приличаш и... Защо този чест е? О, тук имаме... Yes! Що звука е толкова силен? Аз съм си натупил песен на Криско. Не идвам за свечко, не идвам за нищо. Не прилича на другите, които да ги имаш, да ги нямаш, кога знаеш нищо за мен. Смъкне ти гащи, дигна ти чаши, партито важи. Дай-ка му една песента, на никой не робувам. София бате лудница, Руса плевам лудница, нещо си лудница. Къщата ми е дърт. А? Къщата ми е дърт. Къщата от дърт? Какво за къща от дърт? Защо още е жива? Ами, защото не сме я разрушили, например. So stupid. Окей. Ми, сега няма да остане. И сега моето решение и въпрос към вас е... Бръснете ли си кирките в Майнкрафт? Да се бръснем кирките в Майнкрафт? Да. Моля! Не е нужно да има логика. Чао, защо не можеш чупя едно купче половин чазо? Защото... Трябва да чупя едно купче. Вземи си кирка, ако трябва, сега вече би трябва да можеш. Можеш? Да! Добре. Техниката е в това. В чупене. Ние киркам, но падам. Оф, та мина. Добре, много ме дразни да копая. По принцип, когато играем много хора, най-като е част не се е налага никога да копая, абсолютно никога нищо да не правя. Просто се да афака и другите се развиват и аз им крада от айтемите. В често е това, че тук трябва да се развивам. Аз, по принцип, се правя тайни тунели под къщите и крада. Оф, ти си като химито, то нещо ми прави. Слагам и... Значи, прави ми 1 милиард тунелчета под къщите. На всичките ни прави тунелчета под къщите. След което слага тинтите и ги изривя. И добре, само един път съм правила те, обаче ме убиха, защото... защото много крадя. Взимах им леглата и какво друго се свичаш. Найс. И ако сте фенове на торчовете, харесайте този клип и го споделете. Тъмзъп. И тъмзъп за всичко. Оооо, кирката ми. Трябва да си направим enchantment, нещо, enchanting table. Enchantment. И дами и господа, вероятно този клип го
гледате, след като аз... аз сами всички сме си качили джампмапа, така че мога го... Опа! Изтеглите от Minecraft Forum, сложа линк в описанието за джампмапа ни, който е страхотен. Може да снимате клип на него и да се кефте и така. Имаме една... Знаеш какво? Има една много яка игра. Трябва да препоръчам на хората. Universe Sandbox, хора, задължително си я купете от Steam, много яка. Не знам, обаче си я купете. Мисля, дали се пребъд с 2 или 3 евро за мен, няма никакво значение. Имаме кол. Да, ако си мислиш, това съм казал сериозно и наистина си купили Universe Sandbox, по-бре се застрелите, се метнете. Защото... Ние ти каза, че съм щим да се приемат случайно. Да, ми той Наруто Хината прецака Химито с няколко игри и тая игра беше една от тях. И, да. Защо този игра? Еми той тако. Некво странно ме си говоря с тебе за Хината, защото хората си мислят, че тако. Че аз съм Нати, гаджето, по-точно бившото гадже на Наруто Хината. Как бе, те вече не са ли гаджето? Майни. О, дами и господа, Междузвездна война! Не бе, не знам, не знаеме. Всички ме питат, толкова ли ме разбрах, аз даже и знам Фейсбук. А така, тя говоря един път с Наруски. Всички ми приличам на нея, а тя е по-голяма от мен. А така. Така ми разбраха. И микрофона между другото е по-добър от това. Признай се, така е. Микрофона, аз много не съм я слушала. Еми аз, ама... Просто веднъж пуснах един от клиповете му да се уверя, че не си ти. Значи си имал съмнение, а? Ами не първо тако. Той си по едно време си спамаше там клиповете, нали, по статуси, по чатове и такова. И аз гледам заглавието на клипа, еди какво си там, нещо такова. И описанието, нали. И първоначално, нали не видях какво пише, просто чувам, нали, някакъв женски глас и въобще викам, това няма никакъв шанс да си ти или нещо такова. И после гледам в описанието нещо пише там, нещо над или нещо такова, викам му. И после пак, нали, пускам клипа да се обърна да чуя глас. Скин, до кущата ми е влязал! До кущата, господин, за ни слави! Добре, как е влязал? Виж, не знам на хората какво им е интересно да гледат в момента, обаче аз съм ти се сложил в... Аз съм те сложил в горния десен ъгъл и те гледам тебе, докато копая. Аз искам някакви смотани фейсове правя. За сигурност. Не, не правиш смотани фейсове. Ето... Аз съм... Кой? И напишете в коментарите, ако имате лице. И как ще гледат ли по-кому? Еми, именно. Затова трябва да напишеш нещо в коментарите. Да. Напишете... Дърт. Пишете... Дърт. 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 Чак сега не го видя. Да, аз ти гледам изключително заедно в Майнкрафт. Моля? Добре ли оформя? Не. Не. Лосък е. Е, нормално. Но аз съм напълнявал нещо. Само в задните части. Не знам, посък ти е. Косата ти обаче го закрива и не мога да го видя. О, вижте двойка какво е ма. Аре го убием. Не. Аре. Че домашен любимец. О, ма той е малък. Знаеш как ще го кръстиме? Как? Дигъл. Мога се гради. Ще го кръстиме Дигъл, чакай. Дигъл, Дигъл, не мърдай Дигъл. Дигъл. Моля те, Дигъл. О, имаме си Дигъл, ето! Да. Уу, Дигъл! Ето го. Уу! Ей, Дигъл. Само не расти много.
Аз знам, че не растеш, защото се казваш Дигъл. Не, влез вътре. Дигъл, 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 не излизай. Аре, де, Дигъл, бе. Не искам да те убивам. Върни се назад просто. Аре, малък. Дигъл. Дигъл. Чакай, трябва да щупя едно прозорче, за да му привлека вниманието. Как? Аре, де. Не, не го чупи. Не! Така ще влезе вътре в къщата. Нищо. Аре, Дигъл. Добре, дали ако го удара ще го убия? Закупчай го това с такива стъкла. О, бих Дигъл! О! Не! Дигъл! Искам да направя едно фенси сесо с Лего. Какво? Едно хубаво Лего искам да направя. Лего? Аре, давай. Аре. Добре, какво му има на това Лего? Легото си е супер. Не, аз се знам едно много по-яко. Аре. Става ли за креватно джудо? Не, по-скоро за... Карате? Муай тай? Кикбокс? Не знам. Офо бих Дигъл, бе! Я се разгни, бе. Не мога. Хаштаг не мога. Боже, моят лошо смет. Значи би трябвало да отидем в ада и да умреме в ада. О, когато някой ми казва умри в ада, вече знам какво да правя. Мери, къде е? Окей, ям хлебец. А, това ми беше за тебе, само да се кое? Казах мри кобеле. Много ясно, аз не съм кобеле. Съжалявам. Така. Що ми си от друг баща и от друга майка или нещо такова? Откъде знаеш? Не си извън брачни дете. Откъде знаеш? Откъде знаеш? Сигурна съм. Не си сигурна. Сигурна съм. Знам всичко за теб, познавам те по-добре от... Тук обаче е момента, в който грешиш. Да, бе! Да. Значи не те познавам, така ли? Ами, не познаваш ме? Айде да се запознаме това. Ами, аз се кам... Верно дай, че се едно и качвам клипа в YouTube. Не се казваш Верно Девица, само казваш Божидар. Не, верно. Откъде знаеш, нали още не ме познаваш? Бе, знам е. А, добре. Аре, downloading terrain, какво правим тук са? Аре... Гел. ООООН! Да, значи имаме ад. Лагва ми, като в ада. Аре, лаг! О, имаме... А, ето как се прави кварц, бе. То не се прави, се събира, сега се си. Аре, бе, лагва ми, чайте да паузирам да си правя лага. ООООО! Ето как се събира лага. Как се събира лага. О, значи е така спрай кварц. Колко кварц трябва да се върви, имаш идея? Не знам за какво. Защо толкова ми лагва, бе? Къде? Защо си лада? Smooth lightning, off. Не, защо ми лагва, аз съм просто в ада по дяволите. А, по дяволите, ада, знае. Искам да събера много. Ева. О, шит! Гаст, моля ти се, кобеле! Не дей, бе, гаст. Аре, ти си пич, ще те черпа манекенки. Не, гаст. Аре, бе, гаст, бе! И си един гаст. С ку. Ей, откъде се взимаха тук? Не се взимат праца от клей. Да. Знаеш, кой ще бъде най-бъгавото? Гаста да ми пребе портал в недър и никой почва да не се върна, но ето върнах се. Как се правиха тук? Печеш ги... Печеш клея в... това. В печката. Чачи, мразя, с български език, с отново съм бил. Какво играш български език? Това е ужасно.
Ами, за да мога да си оправя настройките. В настройките? Купай с български език е много по-яко. Признай се. Да. Окей, трябва да се върна за още малко кварц поне, за да мога да направя... Ти как ще го правиш легото? Направи ли го вече? Ми... Ай, между другото, питайте на Рутхината коя игра искате да си купите от Steam, 100% ще ви каже някоя яка игра, която, за която няма да съжалявате според мен. Всички игри, които на Рутхината ви игра препоръчва, си заслужава си ги купите. Особено Universe Sandbox. Така. Просто така пишете на Рутхината във V-Box в YouTube и той ще ви даде препоръки за най-изгодните игри, които можете да си закупите от Steam. Истина. Ще ви харесат и ви го гарантирам. Откъде да взима клей? Ами намери, някъде трябва да има. По близо до бреговете трябва да има клей. Окей. Клей. Има кварц на всеки милиметър. Намерих го! Си намерила? Клей. Ей! Да, знаеш та къща. Ма искаш да направим къща от клей? От такова от... Ей, искам да направя саксики. Може ли? А, саксики, найс. О, мегаст, моля ти се! Мистре, бързо! Отиваме на Копон! На Копон! Ти ме хващаш за ръката! Ей, ме стискаш силно! Не бе, що го чупиш, това чупи го с лопата, ако имаш. Ими, имам ли лопата? А, ето. Трябва да се отбавя. Ти стискаш ли ме силно? Валя, аз съм забравила всичко в Майнкрафт. Стискаш ли ме силно? Не. А за ръката? Не. Добре. искаш ли да оправя леглото? В смисъл да го променя, да го поправя. Какво му е на леглото? Не да го оправям. Ами да сложа кварцове около него. Как ти искаш? Ще направим с кварцове, йо, док! Окей. О, наистина е яко това как си го направил. Само че това ще бъде още по-яко, защото ще бъде бяло и сме расисти. Аз съм расист, между другото. Така ли? За чиста съвест го казвам. До каква степен си расист? Ми, до голяма, защото се отвръщавам от тези хора. Ей, зависи от някакъв. Кои тези хора? Обяснови си. Е, това е само цигани, то тогава всеки расист, защото никой не обича цигани, признай си. Ми, да, кой обича цигани тогава? Ами, цигани. Даже и те не се обичат. Не, това е расизъм, обаче е допустимо в България. В смисъл, това е нормално. Мисля, не знам какво още има да мразиш цигани, защото те са гадни, мръсни, не се къпат. Като отидат на басейна го правят целият черен, живеят пълната кочина, не си плащат сметките, ние им ги плащаме. Това е ужасно. Но иначе и те си хора, ма спомните буквите повече. И сега как се правиха тухли? Има и цигани, които са пичва. Как се правиха тухли? Печеш клея и такова, после си... Ама как да го пека на купчета или без купчета? Ами просто го печеш нормален клей, такъв дето на... Ай, просто нормален клей, дето си го щупила, го слагаш в печката и чакаш. И после го правиш на купчета. Това е ти сега. Аз имам на купчета! Ма какво имаш, тухлички ли имаш? Не. Не го прави на купчета. Не го прави на купчета. Аз имам. Чакай с 17 см. Какво за 15 см? Ма? Чух нещо 15 см. Нищо за 15 сантима, а викам 17 и такова имам. Сега ще го направя, но... Окей.
Отива не е на пълно. Ей, вярно ти за преку. Преку се, меку се. Окей. Между другото, преди един час питах всички отрепки от отрепкинската дискусия, коя поредица завръщам и съм сигурен, че ще изброят абсолютно всички и никой няма спозна да се сета, че тази поредица я завръщам. Чакай ли ти, махна ли преди? Кое? Ти махна ли криковете звуки? Не, не съм, бе, ама смисъл коя поредица завръщам се, смисъл завръщам по принцип се. Ясно. Не съм махал ни в клипово. Имих баш тризори, ръката. Виж, ти си го махнал още. Кое, моля? Това навънка, близо на прозорец. Е, нищо е, това е добре като малка тераска. Оп, още ли кварц трябва да хода чупа, е? Ово, що, е? Иначе почти си получи лего това, виж. И сега чакай само си направя топлите и да намеря цветенца. Много цветенца, може да ти хваща. Няма ли цветенца, боги, защо? Имаме. Къде ли? А, няма, аз съм ги превърнал в такива. Тук има много тепло, обаче. Ара, искам да летя високо. Ако е букук ми спами, чакай само, ако е букук ми спами. Ако е на тоя букук, който си мисля, ето го. Буби! За сега са предположили Dungeon Hunt, Minecraft All Stars и Minecraft без Алек. Никой не е познал. Вчера между другото избориха тази поредица, защото аз бях снимал на Back to the Future, не бях снимал от сигурно 5 месеца. И те избориха абсолютно всички възможни клипове, на които някога съм снимал. Най-накрая, в смисъл, даже минах и през тия клипове, те съм аз ги снимал като предположение. И най-накрая обаче познах. Това обаче никой няма сетът за това, защото ще им дойде като от... Сеси като от кварц. Не ми казвай, че не съм си крафтнал кирка, моля. Не съм. Значи просто оставих айтемите за крафтване, подредих си ги в айтема и не ги крафна. В инвентара и не ги крафнах. За живи и здраве. Не ми казвай, че се изгубих някъде из гората. Не ми казвай, че съм ял боб. Аз вчера за първи път от една-две години ядох боб. Да, не деш боб. Да, няма, обаче просто ми хареса, че имаш някаква мичка на консервател. Между другото, боб е доста смисъл, не знам как го паят вашето обаче. Е, ако е хубаво, направим боб е вкусен смисъл. Къде си в момента? В ада. Сега бе, сега да те питам да ме откоиш от тебе. Да те таковам? До мене? Да, се сгубих. После. Аре, лаг! Ще умре? Лагна ми като... Ще правя лаг, ще се върнем. Ето лага се оправи и сега ще опитам се върна. Къде е гаста? Оооо, гаст, моля ти се, брато! Е, нет! Ти да не си отнеш шоуто на нет, гаст. Ти си гаден гаст. Ходи си у вас. Престани бе, гаст. Престани бе. Писни ми твоите глупости, гаст. Не си забавен вече. Ти си станал като моите клипове, гаст. Не си забавен. Аз избягвах това. Имам гастовите на ви в фалата. Опа, чакай, трябва да се хилна. Трябва да се хилна, сруши ми кръвта. Сруши ми кръвта. И трябва да се хилна. Ако му оцели гаста, умирам, разбираш. Всичко е въпрос на... Защо не го... Защо просто не избягваш атаките? Как ще избягам? Ми аз бягам, аз... Да, обаче аз трябва да си построя път нагоре, за да мога да избягам. Аре, лаг! Точно сега ли трябваше да лагваш? Моля ти се, не дей! Аре, пълъса! О, как се зриви зад мен? Идвам. Добре, приготви си телефон... Можеш ли се телефонираш сама? Не, разбира се. Аре.
Аре, аре, бързо, бързо, бързо! Не, не искам пак да се телепортирам фада, бързо! Не, не искам да летя високо! Чай, как да телепортирам? Телепортирай се, не можеш ли? Ало, ехо, бързо! Чай, стой! ТП! Готово! Опа, не! ТП! Е, готово! Супер! Толкова време да събера само 18 кварци, това е шегичка. Точка към. Окей. Йес! Не, не, йес, защото няма ми стигнат кварцовете. Ай, връщай се пак. Да, наистина трябва да се връщам пак. Ами писна. А, но мисля, че си може да ми стигнат, ако ги правят двойни. Не, само малко пусно. Е, получи се. Алтимативното легло. Признай се. Значи сега съм го измислил как ще стане. Окей. Аре. Аре да лягаме и да свършваме. В смисъл с клипа да свършваме. Чао. О, цветенца. Найс. Аре се лямаш. Аз съм отел да се нашето не вечерно имаш. И да много харесало, това е този епизод, ако искате още епизоди и се застреляйте и се метнете през прозореца. Това е всичко. Чао и до другата година по това време.